Тази пролет Женева направи своята премиера новото, пето поколение на компактното ПО на Volkswagen. Автомобилът с 34 годишна история и продадени над 10 милиона броя, вече има изцяло нова визия. Същата като тази на по-големите Широко и Golf, разработена от италианския дизайнер Валтер да Силва. Новата предна част, която има по-тънка предна решетка и нови изтеглени светлини, е с по-остри и по-строги линии от тази на предшественика, но пак изглежда привлекателно. Формата на бронята прилича на тази на по-големия Golf. При поглед отстрани се вижда изчистена линия и спортен силует. Отзад впечатление правят новите стоп светлини, които леко напомнят на тези при третото поколение. Типично за повечето нови автомобили и Volkswagen Polo идва с увеличени габаритни размери. Единствено височината е намалена с 14 мм. Гумите са 15 цолове с размери 185/60. Въпреки увеличените размери, теглото на новото Polo е редуцирано с 7,5%. По-големите размери на Volkswagen Polo са допринесли за увеличаване на обема в салона, а оттам и на комфорта при пътуване. Серийното базово оборудване Trendline включва регулиране на седалката на водача по височина, сервоосвивателна волана, предни електростъкла, централно заключване, челни въздушни възглавници и такива глава торакс, системи ABS, EBD и ESP и точки ISOFIX за детски седалки. Comfortline вече добавя към всичко това и огледала с електронастройки и отопление, задни електростъкла, климатик, парктроник, среден подлакътник и отделни задни седалки, а най-високото ниво Highline предлага и фарове за мъгла, мултифункционален дисплей, система за контрол на налягането в гумите, нагреваеми дюзи на пръскалките на челното стъкло, измиващо устройство за стъклата на фаровете, кожени волан, лоз за ръчната спирачка и лоз за смяна на предавките, спортни седалки от предотопление и други. Новото Volkswagen Polo излезе на пазара с 8 двигателя, 4 бензинови и 4 дизелови. Бензиновите са 1,2 литра 60 и 70 конски сили, 1,2 литра турбо 105 конски сили и 1,4 литра 85 конски сили. Дизеловите са с обем 1,6 литра и мощности 75, 90 и 105 конски сили, като вариантът 90 конски сили се предлага и с Blue Motion пакет. Скоростните кутии са 5 и 6 степенни механични, но в списъка с опции се предлага и кутия DSG.